Ела с мен да ви покажа два апартамента на цената на един. Започваме огледа от кухнята. Тук отдясно е спалнята. За щастие апартаментът е с отделни тоалетна и баня. Заповядайте да видим всекидневната. С достъп до тераса. Споменах, че имаме втори апартамент. Елате да го разгледаме. Заповядайте. Разполагаме с напълно оборудван тавански апартамент, който е готов за отдаване под наем. В същата сграда разполагаме с още два апартамента на шпаковка и на замазка. Така че ако имате интерес към тях, обадете ни се.